Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм PokerCraft88 и днес ще ви покажа как да се регистрирате в Adventure Quest World. Първо, вие трябва да отворите вашият интернет браузър. Ето, отваряме го. И тук пишете... Ето тук, само да зареди. Ето тук пишете aq.com. Така, директно влизате в главния сайт на тази игра. Значи, ако имате акаунт в тази игра, вие цъкате на Play, за да можете да се логнете. Ако нямате акаунт, трябва да цъкнете на Create a Free Account, т.е. да си направите акаунт. Аз имам много акаунти, но този клип казах, че ще ви покажа как да си го направите. Цъкате тук. И тук имате 4 свободни класа, които можете да си изберете с кой да бъдете. Съответно, ако сте с един, няма проблем да си купите от тези другите останалите 3 в играта. Те са много ефтини, към 5000 или 10, не се спомням точно. Така че вие си избирате един, аз ще си избера този Warrior. Тук избирате полът какъв да е, в смисъл ако е female ще е женски, ако е female, ако е male ще е мъжки. Аз избирам, разбира се, мъж, тъй като съм мъж. Значи тук ви е хейрстайла за косата. Ето имате вече една коса, да кажем, ето тази. И тук е цвета на нейният цвят. Тук skin color, цвета на кожата, да си оставам така. Тук цвета на очите. И сега, само да си го настроя. И цъкате на Go. Сега вече слагате името на героя си. Аз ще го кръстя Simple Test. Обаче в новия апдейт на тази игра трябва задължително да има или долна черта, или някакво число. Така, някакво число ще сложим. Кажем 1234. Тоест 1, 2, 3, 4. И паролата си пишете. Изберете си някаква парола. Така. Пишете си имейла. Тук е някаква дата, там си изберете, аз няма да избирам моята истинска план, изберете си нещо, защото ако е над 2000-та година, чатът ви е забранен. Go. И вече, congratulations, your new character has been created and you are ready to play. We hope you enjoy playing in this game as much as we enjoy building it for you. И тук трябва да си конфирмите акаунта, за да можете да пишете в чатът. И задължително трябва да се конфирмите, тъй като ако някой ви разгадае паролата или му я дадете, може да се смени на негов акаунт, на негов емайл. Съответно, може да сменя парола, вие да не я разберете и т.е. няма да можете да играете от героят си. Това е. Тук, ако искате да му промените, може да цъкнете в Manage Account. Ето така пишете Manage, то ще ми излезе. Аз съм го запаметил. И тук сега пишете съответно името, което ще... Ако беше Simple Test 1, 2, 3, 4. Паролата. Логвате си. Ето гледате, това ви е акаунт инфото. Ето юзернейма, тук е емайла, който тук пише на конфирмация, за да го конфирмите, ето сега ще ви покажем. Влезете в abv.bg, където ми е моят емайл и пишеме тук IL accounts, така, паролата accounts, тук съм такова, това е едно в емайл, преди време го направих, преди 1-2 дена и сега пишете паролата, фотвате се на такъв фот. И тук ето още едно съобщение дошло. Artix Entertainment, така. И тук гледате, какво ви пише. Ohio, Simple Test, нали тук. Simple Test, the world's greatest hero. Welcome to Adventure Quest World. Your free account on .com has been successfully created. Bandit your broadsword, congratulations, spells, така. И тук, за да го конфирмете този имейл, значи ето гледате какво имате. Значи, като го конфирмете, виж какво ще има.
Тук нали, unlockвате Adventure Quest Game Futures. Тук взимате безплатно 20 000 gold. Prove you are a real person. Нали, ще бъдете истински играч. Значи ще бъдете... Нали, при вас ще е този акаунт. В смисъл, разбирате ме някъде, не мога да ви го обясня по прост начин. Вече ще сте... вашия акаунт никой не може да му направи. Не може да ви го хакнат. Тук Secure Account BD ще ги нали, както и да е. Така че конфирмаме го. И ще ви изпише това. Success. Congratulations, your email address has been confirmed and your account is now activate. Check the account page for news about the game. И тук е email confirmed successfully. Тук нотай са и значи вече акаунтът е на моя емайл. И както гледате, ето сега ще го направим отново. Да, logout. И тук сега simple, нали? Да, първата. Хоп, ето, confirm. Сега вече имате 20 000 парички в акаунта. И вие сте онера на вашия акаунт. Това беше от мен, потребители на YouTube. Надявам се да ви е харесал този клип и да ви е помогнал. Моля, коментирайте и харесвайте, ако искате, ако ви харесат моят канал и моите туториалс. Имам много клипове. Ако ви харесват, не ви задължавам, ако искате, се абонирайте към моите клипове. Това беше от мене. Ще има и още много туториалс и клипове и игри, как нали, геймплей и такива. Геймплей. Нали, ще плейвам в някакви други игри и така нататък. Това беше от мен. Надявам се да е харесал и помогнал и чао!